силно лице, знаете колко е крупно. Клипът в социалните мрежи предизвика вълна от коментари. На него се вижда как нарушители изхвърлят боклуци на оживено място в София. Полицейски патрул също минава покрай тях и не реагира. Часът е 4 следобед. Петима души изхвърлят стотици килограми строителни отпадъци само на метри от кръстовището на булевард България и околовръстното шосе. Георги снима от работното си място. Просто научили хора да верят на нагласите. Те си свършили работния ден, дойдоха, хваниха боклуците, които трябва да извозват и да платят някъде, където ги изкарват. Разтовариха ги, изкупаха чишките и се качиха. За 5 минути цялата операция. Да се притеснява ли да вдигате шум в собствено? Изобщо. При тях беше стабилно чупене. Освен, че не се притесняват, не ги притесняват. На клипа ясно се вижда полицейски патрул, който преминава и дори